Народе, а страничката види се е мокра. Какво? Сълза, кал, кръв. Листът мълчи. Нима е плакал тъкмо той, жестоко. Нима е носил кал, тъй чист дълбоко. Той, чистият с безсълзните очи. Чия ли кал, ако е кал? Сребриста светлее в жълтеникаво клише. Чия ли кръв е капнала на листа? Чия ли мръсна болка свети чиста пътя му към святото въже? Какво е питал с този вик? Раздърпал 6 букви с питанки накрая. И плачат пелини жени с 4 си сърпа, които карат всеки да изтръпне. Подир, народе! И мълчат. Мълчат. Какъв народ? И кой народ? Проклето въже от Катрина до София виси. Какъв народ бе племето, което тъй не успя от 20 сътиета единствения него да спаси? Къде се беше изпокрил, къде бе се покрепрал, на топло и добре, да не можа на оня вълчи хлебе, една покеля малка да изгледа. А тръгнал бе за него той да мре. За същия, един от 20 годен, един из социалния род свещен, от 4 страшни питанки прободен и днес кърви духът ми цял. Народе, Ни глас, ни образ. Питанките в мен. И грях не грях ги вадя и се кръстя. От тях, прости ми Боже, лик личи. Ни турчин див, ни оня черпоп кръстил. А ти, народе мой, и чист, и мръсен, на онова въже го окачи. Въжето от бесилото на Левски. Нали за нас душата го болеше? Издъхвайки, въздъхнал бе. Народе. Въжето от бесилото на Левски висеше страшно над снега отърка, а примката око, като в гротеска гореше стръмно сетите достъпки. и аз го взех, откраднах го, признавам. Наместо пояс го навик на кръста. От този ден опорно, непрестанно, конците ни ще с разранени пръсти. Живот разплитан, снован, да не четен, стремглаво бърз, болезнен като рана. Там, в нишките на времето, бе вплетен заветът му за свобода мечтана. Разправят до днес, че който носи частица от въжето на песен, ще притежава дарба на магиосник и ще живее дълго като в песен. Ще има ли за всички от Европа? Това не знам. И так се надявам. И в еретичен потрес за Европа, по нишка вяра, всеки му ще дава. Пазете я за Бога, тя ни свързва. Не статният инстинкт да оцелее. За свободата данъкът е кърва. Живот и губим да спечелим нея. Това с генома трябва да го помним, а не с възпоменателни монети. И нека идват времена преломни. Във всеки има нищо от въжето. Георги Лазов, какви потомци са дошли след нас? Само Левски да беше доживял. Всъщност, доживява. Доживява е, защото ние сме живи. Живи сме. Живи. Щом потомците пеят нашите песни или цитират нашите стихове, щом изричат нашите имена и вървят по нашите стъпки, няма забрава. Потомци, бъдете горди с името на апостола и България. Носете ги с чест. Те са светиня